Проливен дъжд, придружен от бурен вятър и градушка, се изсипа в продължение на половин час над Стара Загора и няколко съседни села. В града има паднали дървета и клони, наводнени мазета и апартаменти. На територия на Стара Загора са получени над 180 сигнала. Другото място, в което работят три пожарни автомобила, е помпената станция до ТЕЦ 2, защото там, знаете, винаги когато има обилни валежи, има проблем с повишаване на подпочвените води. Иначе като цяло не може да се каже, че положението е много тежко, но наистина е сериозно. За щастие, данни за пострадали хора наистина няма. Имаше хора, които бедстваха в автобуси от градския транспорт, но те бяха приоритетно изведени. Щети по автомобили има. И не само по автомобили, има и наводнени сгради. Временно е затворен булевард Славянски под Надлеза заради наводнение. Залети с вода участъци има и в района на източния изход на Стара Загора. Има затворени пътни участъци заради все още неразчистените паднали дървета и блокираните автомобили, но всички налични сили и техника са навън и работят. До петък вечерта е постъпила информация за нанесени щети от градушката в дворовете в селата Змеево, Хрищени, Колена и Дълбоки. На този етап няма данни за щети по земеделски масиви.